казвам това, защото ми се е налагало, нали, преди малко си признах на колко години съм, 79 и колко месеца бе? И 2 месеца и половина. Добре. Значи, аз съм баба ви натък, на повечето от вас. Да си баба, нали, знаете, тук сега някой казва, Мерил Стрип казала, че да остарееш привилегия, че друг казал, остаряването не е сигурно. Ако някой ми беше казал, че ще стана на 79 години, щях да кажа, да, аз така ще остарея, обаче се остарява и човек разбира, че е хубаво и да остарява. Особено ако има внуци, да ви кажа, вашите баби радват ли ви се? И аз се радвам на моите институции. Сега, като затворим вратата, но обаче искам, като бях горе ме оставиха да говоря, аз се чудих какво да говоря. Изкачах от тема на тема. Ако някой има някакъв конкретен въпрос, не че аз мога да ви занимавам до утре, докато преграхна, нали? Имам хроничен фарингит и съм си донесла дори едни хапчета, дето пестите ги пият. Веднъж след една среща в Хасково сме седнали да вечеряме с един народен певец. Викам, ох, извинявай, тъма, фарингита се обади. И той ми вика, ама Надя, и ние певците сме така, ако не смучим от време на време, как се казваше, Гелори Войс. Едни неприятни таблетки, но те пък облегват тук гласовите връзки с нещо, че човек пак може да говори още. И аз сега, като свърша тук, после ще измъча едни Гелори Войс, че утре пак имам работа. Не съм дошла да си клатя краката, както се казва. Вие сте от 8 до 12 клас, така ли? Да. Това е голяма разлика във възрастта, но вие сега остарявате по-рано от нас, защото хващате телефоните още, моите като ги гледам още на 3 години с телефоните, ви казвам на родителите, ще им развалите мозъците, измислите как да не стоят толкова дълги. Освен това, мисля, че много по-манипулирани сте по този начин от нас. Ние имахме повече време за лудости, а пък свободата е, както беше казал Дон Кихот, свободата е велико нещо. Тя Санчо Панса. Мисля, че точно, нали, като чистотата на човека се разбира от погледа. Аз мисля така, не ви задължавам да мисля така. Защото ние всички сме различни, но знам, че само когато трябва да кажа нещо неприятно и трябва да се изкривя душата, да похваля някого, пък да не мисля, че е за похвалване, но тогава, нали, понякога човек прави някакви неща от състрадание и една древна мъдрост, знаете ли какво казва? Където има състрадание, няма справедливост, където има справедливост, няма състрадание. Така че по-добре е обаче нищо да не казвам, отколкото да нараня човешките душа. Защото много лесно може да бъде обиден човек. И мисля, че във Фейсбук много се го позволяват повече. Аз не знам, вие имате ли такова чувство, че там някой дори с фалшив профил може да ви нареже на парчета, пък с тия ви като слушат как така наречения изкуствен интелект вече може така да вземе това момиче, нали, някакво момиче беше съвличано голо, то вика, ма са не съм аз. Той с нас могат да направят всичко, което си иска. И после и ви да доказваш, че ти не си правил това нещо. Аз дори си мисля, че и вие сме изкуствен интелект, който е излязъл от програмата. Затова мисля, че той е изкуствен интелект, когато мислят, че могат да го спрат, няма да го спрат. И знаете ли защо мисля така? Вие тук не изучават преди Библията Шумерия Кат, малко ще ви разкажа нещо, което няма смисъл да го четете, защото ще го чуете накратко. Там е голяма скука, има много повторения, много имена, много... трябва да си голям инат, за да прочетеш нещо такова. Ама той се слуша нещо. Тук тия слушалки в душите. Айде, сега да съм учителка, ще ви изгоня от част, нас не бъде.
Нашите учители, като разбеляха, че внимаваме, ни избавят от глас. И аз съм благодарна. Мене не са ме гонили, защото аз може да бях най-лудата, обаче част винаги внимавах. Толкова внимавах, че запомнах порока и после нямаше нужда да го чета. Едно време нашите учители разказваха сега. И аз като попивателна и само си пишех домашните и не четях вкъщи, четях учебници книги. А сега ще ви разкажа как според Шумерия, как са създадени човеците, за да работиш в лесни боговете. Може ли да се отворим за децата или да Значи, мили деца, да ви говорят, че има извън земли, сега не знам дали има, но пише в шумерския гадски текст. Така, че някога, когато явно са си, както ние сега сме си унищожили вече почти планетата от, че сме станали консуматори, явно някъде някой консумирал някакви планета и изпращат Бог Мардук да опитоми земята, защото, както после е преразказано в Библията след много хилядолетия, тя е била хаос. Та дошъл господин Мардук, поделил небе от земя, вода от суша и така нататък, и така нататък. И най-накрая ще се преселват на земята и си разпределят работата. На боговете Анонаки се пада властта, 4 брати Анонаки, а на боговете Гиди се пада работата. И почват те тук в науката на цивилизацията да копаят канали, да съдят градини и така нататък, т.е. земеделци, скотовъди, овцевъди и така нататък. Работили боговете Гиди 12 години, 12 000 години и по едно време им мръзнало. И казали на този, който отговаря за тях, той се казва Бог Енлил. И казали на Енлил, ако не измислиш някой, който да работи вместо нас, ще те свали от власт. О, ужас! Нали Енлил е бил, работниците много. Ами сега и пита съветника си, какво да правя? Съветникът казва, повикай братята. Идват братчета, както казвам аз, 4-мата, един от тях има свръх естествени възможности. Той се казва Енки. Предполагам, че това е продължител на бъдещия Бог от Библията, която ви изключи. И сега, но тогава и 4-мата мисля, какво да правят толкова много работници, и съветникът пак им дава ръка, повикайте майка си. Тогава аз се усмихнах, ето що обичам да чета. Защото все едно, че разговаряш с книгата и викаш, и боговете мамини синчета, щом трябва да викат мама, да каже какво да правят. И идва от космоса тяхната прамайка, нали? И те казват, мама, така и така. Лесна работа, казва мама, само че ще ми е нужна помощта на Енки, който може и да прави чудеса, нали? Да превръща работата в биоробот. И сега мама казва да дойде там, може ли да се отвременя разказа? Може. Майката, там тази дума не е била известна, но сега е известна. Един комитет от протестарите да дойде. Дошъл комитет от егидите, какво искате, еди какво си? Добре, казва мама, отивайте да донесете повече кал от брега на реката, гинска кал. Отиват да копаят калта и видите, и в това време майката се обръща към тия, които са богове на надзиратели и казва сега, ще трябва да жертвате един от вас, щом сте докарали тези работници до това положение да протестират, ще ви трябва божествена кръст, за да замесва глината. Донасят глината, боговете след кратко съвещание избрали кого да жертват, взели му живота и майката получила кръвта, така че отново е създаден човека, но и от малко божествена кръв. Така, умесила тя глината. Ако не ви е интересно, да спре. Ами, ти отзади не мога това. И ако не се слуша да изнася. Аз не се сърджа, не се обиждам. Честа дума, да няма да се разсърда на никой, който излезе.
Не се срамувайте да го направите. Няма всичко срамно. Ако не се слуша излезе. На когото не му се слуша, нека да излезе, за да не се надвикаме. Така. Да продължавам ли, деца? Добре. Значи, умесила майката, прамайката на боговете, кълта с кръста на жертвения Бог и дава модела за мъж и за жена. И казала на егидите, сега, значи, освен кал и божествена кръст, има и малка работническа плинка, защото тя казва буквално плинка си на ръцете и направете 7 такива човечета и 7 такива човечета. Това са дали 7 жени и 7 мъже. Ако искате да знаете откъде идва за реброто за Адам, ще трябва да намерите изначалото да прочетете, защо някой е преразказал после, че Господ е извадил реброто. Не, там е друга работа, но ще трябва да ви разказвам. А сега, само как сме направили. След като вече са направили фигурките, майката казва на Енки, хайде сега да ги направиш живи, т.е. биороботи. И след като вече станат такива като нас да мърдват и да могат да говорят и да работят, тя ми казва, вие сте създадени за да работят. Научават ли как да се възпроизвеждат, защото за работата на боговете само 7 жени и мъже са недостатъчни. Те трябва да произведат вече биороботи, като тях. Да учават ги как да се възпроизвеждат, заръчват акушерката да е най-уважаваната жена, защото, скъпи млади девойки, когато ние раждахме даже, все още лекарите ми казваха, ако си платите, ще ви извадим децата, нали, с секцио. Ние се раждахме като попови и нашите глави бяха стъгнути, както казваха нашите баби. И едно време така е било. Родиш 12 деца, половината ти умират, ама така би обекал Господ и се примиряваш и гледаш останалите. Сега, значи, акушерите да е най-уважаваната жена. И следващото нещо, отивате, ще работите еди какво си и не забравяйте, че имате разум. Защото разумът нали от Господ. Кръвта разум няма, но кръвта на Господ, на жертвения Бог, тя нали, е в генетичния човек на човек, на ген на човек код, значи има и разум. Добре, обаче, сега аз как разсъждавам от прочетенето по-нататък. Естествено, че хората много бързо са забравили, че освен от кал имат и малко разум, трябва да имат разум и са напълнили земята с хора. И боговете почнали да видят много вяра. И анонаките казали, затова ли ги направихме, бе, това не може да се търпи и решили да ги унищожат. И пуснали разни болести. По-късно гърците ще кажат, че пак Пандора им е виновна. Пандора на Епиметей ми не беше мислила. Епиметей преди да даде на Пандора кутията. Нали? А глупавата Пандора била отворена в кутията с болестите. Не. Боговете, онези там някои дъжните са пуснали болестите, за да поразредят малко тия видещи вряда човеци. И почнали да мрат хората от чум, от колени, от не знам си какво. И по едно време този, който ги е направил хора, Енки казал на братята си, вижте какво, не всички хора са лоши, и вижте, има и правилни семейства, като тоя. И смирили се другите брати, защото той най-умния, нали, събрали се и болестите, но ние пак не сме показали много разум. Пак сме напълнили земята с хора. Ами сега, казали лошите богове, това нещо, това човешко племе, болести, не го молят, то път с глад ще го унищожи. И пуснали така глада, нарече, не става тук, че изобщо ги държат гладни, кога наводнение, кога слуша, кога реколтата не стига и на 5-та година вече от 7-те гладни години хората почват да се дебнат в семейството, кой яде повече, някой да ни яде повече. Сега, 6-та година е много ужасна, извинявайте, но я пише. И затова съм длъжна да ви кажа какво пише. Той има такива
страници гадни из Библията, но там е още по. На 6-та година майките сготвили децата си. Така пише. Не съм го измислила. Отвратително е. Но ме питате как го прочетох. И сега ми е неприятно да ви го кажа. Но ако си спомняте, преди няколко години един самолет в Андите, като катастрофира, те бяха изяли загиналите човеци и бяха оцелели. Така че, както казват психоаналитиците, инстинкта за оцеляване е по-силен от майчиния инстинкт. Може и така да е. При мен не е така, не съм си изяла децата. И вие не сте изядали, значи при вашите родители не е така. Все пак са минали няколко хилядолетия от тогава. На 7-та година вече семействата почват да се изяждат едно друго, нали? И тогава Енки пак казва на братята си: "Ма вижте какво, спрете, всички хора не заслужават такава съдба." И пак другите послушват най-умния си брат. Обаче ние ние сме безразумни до ден днешен. И сега пак се пълни земята с хора и тогава се пресягат богове, големи и малки, и правят едно събрание, канят и Енки и казват: "Болестите не унищожиха хората, гладът не ги унищожи. Енки вдига океана", само той може да вдигне океана, нали, той знаеше моят шилбот, вдига океана да ги издави. Енки казва: "Аз не мога да унищожа тези, които съм създал." И напуска събранието, но ние казали: "Без теб ще се оправим." И почва, като сте гледали филма Ной, дъждове, не знам си какво, а през това време, докато те съберат вода достатъчно, Енки отишъл това е прототипа на Ной. Неговото име е, при всичките ни книга, Атрахасис, така зовя Ной, нали, някогашен, преди юдейския, и му казва: "Виж какво, отказвай се от богатство. Разваляй къщата", значи е била дървена, "строй кораб от къщата и вече, както в Библията, да сложи всичко там, което, нали, всичките двойки животни и така нататък. И така човечеството оцелява." И аз мисля, че това нещо вероятно е било. Първо е записано на видими точки. Питат ме: "Ма ти вярваш ли?" Викам: "Виж какво, може да вярвам, нито вярвам, нито не вярвам, но го пише." И дори мисля, че тези скрижали, нали, и дори мисля, че човечеството по-късно за това става монотеистично, защото ги спасява единият и другите богове. Има логика, нали? Само Енки, който ги е произвел, решава, че те трябва да останат живи, и вече почваш търсиш логика, която не можеш да разбереш, като как, нали, там като спасява евреите от Египет, как така, нали, вдига океана, за да могат да минат. Ами това е явно някъде там от хората устно са си предавани, после някой като се е учил да пише и е седнал да напише Библията, но тя е писана от 11 век преди новата ера до 1 век. И защото там ние жените малко сме неоправдани, нали? Когато пораснете големи дами, ще прочетете една много дебела книга, 1000 страници без малко, на Симон де Бувуар, "Втория пол", и обяснява откъде идва това отношение към жената, като нещо, което е по-глупаво от най-глупавия мъж, защото било създадено от реброто на Адам. Само че не е създадено от реброто на Адам. Ето, на това карат специално за дамите. Ако някой ви каже, че са глупави, кажете: "Пребройте си ребрата, те са ви толкова и от едната страна и от другата", така че никой не ви е слагал реброто, за да ни направи. Така. Сега до тук. Викаме защо? Викам: "Виж, аз избрах християнството като философия на доброто. Не съм святовярващ. Просто не съм. Аз обичам да чета всичко." Но това ми, може би, под влиянието пък на едно интервю на Чаплин. Той беше писал: "Аз познавам абсолютно всички религии на света, съм изучил и мисля, че най-добрата е християнството." Да си християнин те смятат за... Но той не е да вярваш в това,
Християнството е начин на живот. Ако правиш добро, значи си християнин. Ако се тупаш в гърдите и ходиш на черква и палиш свещи и чак да се чуди, като знае някой човек какъв е, то отива за всеки случай, има Господ да му прости. Ама аз искам да си прощавам нещо, а не да чакам Господ да ми го прощава. Значи внимавам, защото тая философия е моята философия. Сега да предам господин Дамянов, вашия патрон. Той преди малко децата чуха, че не ми каза, Надя, обичам те, ожени се за мен. Каза, да, ти си много добро момиче, що не се ожениш за мен. И аз му казах, че е луд. Така, само че след 7 месеца бяхме двама луди и едната луда още стои пред вас. Така. Ама аз харесвам моята лудост, тя, ако ми пречи, само на мен пречи. Другите може да ги дразни, но тази лудост пречи само на мен, че понякога ме мислят за будала. Така, но нищо. И това е комплимент в днешно време да си будала. Тоест да не лампиш за нещо, което е много важно. Да, едно време е било подрехите посрещат по ума и изпращат, сега подрехите посрещат и подрехите изпращат. Никой да не се интересува от нашия ум. Нали така? Колкото сме по-глупави, толкова по-добре. Обаче пък аз не искам да съм баш толкова глупава, колкото да се надявам. И когато и Дамян по едно време взе да се дразни, може би, не знам защо, не може да си толкова добра. Викам, сигурно трябва да завършиш вики, става да се простивам, че съм добра. И знаете ли как му отговорих? И как ще чуете. Защото като той дръстителни клечеци, той значи едно води него. Като обича, като мрази. Понякога ми се струва, че не бива да мрази някого, защото ние не знаем истината за другите. Ние ги интерпретираме. Нали, другият човек за нас е илюзия, представа, твърде често предразсъдъци и предубеждение. Тогава как ще знаеш истината за някого? Не я знаеш. Струва ти се, че я знаеш. И аз почвам сега да търся малко да смекча гнеза на моя секс спрямо едните лоси. И той ми вика, ти не трябвало да станеш адвокат. Викам, Дамяне, защо ми казваш толкова късно? Аз вече завърших френска филология, такъв адвокат. И защо казвам адвокат? Защото можеш да свалиш убийца от въжето. Казвам ли, то по-добре и ти мисля, че да направиш грешка и да свалиш убийца от въжето, отколкото не видам да качиш на въжето. Това се случва. Гледали сме и такива филми, нали? Невинният да изглежда виновен, а виновните да си гледа кефа. Има и такива класически филми, поне по едно време имаше. Сега повече има за такова, как се каже, за извънземно. И аз тогава му написах на Дамян. Будя, зная си съмнение, с моя нрав се опрощаваш. Нямам сносно обяснение, как се пръкнат баш такава. Така за развлечение, Бог ме е създал изглежда, като мярка за търпение, една надежда. Ето сега. Който иска да е търпелив, трябва да пита как го постигате, госпожо Захариева? Ами с любов към човека и с приемане такъв какъвто е, защото всеки отговаря за себе си. Как ще постъпвам аз? Аз понасям, нали, после грешките си, ако съм сбъркала в нещо. Обаче никога, когато ми е гадно, не обвинявам когото да е било. А хората обичат да казват, ти си виновен за това, ти ми направи това, ти не, ние сами си правим. Когато вярваме на някого, той не ни е задължил да не вярваме. Ние сме се лъгали, че той е такъв или онакъв. Даваш си сметка, че вината си е твоя, обръщаш гръб на този, който те е разочаровал и продължаваш. Аз никога не се карам с никого. Моя начин на... Аз съм много така да говоря със себе си, нали? Или казвам Надеждо Крагон, защото да се разправиш с някого, никога в спора не се ражда истина. Спора се ражда... Където има думи, няма сговор, древна китайска мъдрост. Не се обяснявайте, ако не ви разбират. Няма да ви разберат, ще мисля, че се оправдават. Просто замълчете. Това е... Не ви задължавам да казвам, това е моя житейски опит. После кога още нещо беше много важно. Едно интервю на Уилям Фокнер.
Питат го какво трябва непременно да е чел един писател. Той на първо място казва Толстой, а Библията на второ място Толстой. И аз викам, аз Толстой съм го чела в Библия, как да прочета? Преди малко казах, благодарение на едно партийно събрание на Дамян и една катастрофа с студент от Духовната академия, и той си плати щетите на Библия, и аз му го платих 10 лева, защото Библията струваше 25 лева, на студентите от горните курсове са я продавали по 50 лева, което ме накара да се усмихна и да се сета за стихотворението на Ботев, който казва, че и църквата е търговия. За съжаление, това е човекът. Тоест, каквито ние изградим себе си, такива ще бъдат. Но не защото е казано тук или там, а защото всеки човек трябва да живее в мир със себе си. Аз живея в мир със себе си, като се старая да направя добро от моя гледна точка. Сега, ако от друга гледна точка това е било зло, ако съм засегнала самочувствието на някого, който се чувства унижен, че аз съм направила добро, това обаче не е проблем, не е мой. Аз знам, че искам да направя добро. Но, както казва преди малко, сега още един цитат, от Гьоте, в Фауст, много неща ми хареса, но има едно, което много ясно обяснява, защо света е такъв, какъвто е. Това е нормално. Той казва, този свят е колело, доброто днес е утре зло, там мъдрото е глупосто. Как да се обичаме, като всеки един има себе си за еталон за човек. Аз знам, че не съм еталон за човек и не искам никой да прилича на мене, но не разрешавам никой да иска да бъда такава, каквато той ще ме хареса. Аз съм си това. Ако искате, харесвайте ме, ако искате, не. Трябва да живея в мир със себе си. Нарочно да не правя зло, ако се случи и да си посипвам главата с пепел, това да се направи. Сега друга книга. Имам чувство, че чета, когато нещо душата ми се лута, имам чувство, че точно тогава някой ми помага да прочита книгата, която ще ми трябва да си върна душевното равновесие. Така беше, като прочетох 1992 година тибетска книга до живота и смъртта. И там намерих това. Прочетох и целия Кастанеда. И там намерих това да си харесам. Там, знаете ли какво казва той? Ние се сърдим, че някой ни ядосва, нали? Обаче какво казва духовният учител на Карнас Кастанеда? В живота на всеки човек трябва да има един древен тиранин. Значи всеки ден да го ядосва, да го кълве, да го изкарва извън кожата. Благодарение на него човек се научава на самоконтрол, на ред и на дисциплина. Значи, т.е. ти трябва да живееш така, че древният тиранин да намери... Идеалният древен тиранин е този, който може да ви унищожи. Тоест, живей така, че идеалният древен тиранин да не намери повод да те унищожи, което сигурно много му се иска. И така човек става господар на себе си. Още сте малки, на вашите години не съм ги знаела тези неща. Щях да ви кажа, все пак, кой любовен роман бях прочела и той се оказа, може би, така също от тия книги. Прочетох за Джейн Ейр. Джейн Ейр, вие не сте го чели, това беше един любовен роман, в който една дама е някъде, как се вика, възпитава децата на един човек, влюбват се и тя не знае, че неговата жена е луда и е заключена някъде, но той не е разведен, нали, не е вдовец. И когато разбира, че той има съпруга, макар и луда здрава, бяга надалеч. Обаче, след време лудата запалила къщата и любимия, станал сляп, станал инвалид. И когато Джейн Ейр разбрала какво е станало с любимия и че една си е загинала, той вече става свободен, хоп, се върнала да се грижи за любимия си човек. И аз реших, че трябва да се грижа за някого. Но аз обичам да се грижи. Откакто се помня да се грижи за някого, даже ми беше мъчно за майка ми, че работи толкова много. И съм била малка, но като видя, че много работи, търча да й помогна.
Тоест, наистина човек има нещо, някаква склонност към нещо. Иначе човек е инструмент, на който човек може да изсвири абсолютно всякаква мелодия. От най-доброто нещо до най-лошото. Така че каква музика ще прозвучи от вашите инструменти или деца, зависи от самите вас. Да, имало едно. Първо аз съм търсила човек с ум. Нали, не съм си избирала другаря в живота, както викахме едно време, по някакви външни белези. Аз искам да се омъжа за умен човек. Като дали вашето понятие за умен, дали отговаря е също като моето понятие за умен, няма значение. В моята представа и прочетете поезията на Дамян. Но знаете ли какво вече знам? Че поетът е като плод за дърво. Ражда плодове, които ги ядат другите хора. А понякога до него не пада дори един плод и той не може да се ползва от това, което е създал. Всички преди бяхме млади, когато една психиатърка написа дисертация за поезиотерапия. Това и беше дипломна работа. Все мисля да взема да изробя тая дипломна работа и се оказа, че най-леговитата поезия за хора в депресия е поезията на Дамян Дамянов. А нейн водещ научен ръководител беше най-големия психиатър за всички времена в България, професор Шипковенски, Никола Шипковенски, световно известен учен. Той беше също почитател на младия Дамян Дамянов. Идваше вкъщи и сега, преди малко казах, на Дамян му беше било писано да живее между две надежди. Майка му беше Надежда и жена му Надежда. Само, че майка му беше Надежда справедливата, а пък аз бях Надежда смелата, мога да кажа. Защото нито за един момент не позволих Дамян да гледа на себе си като на болен човек, който нещо не може. Той от дома си ходеше сам. А иначе, знаете ли, според един мит как сме се запознали? Много интересно. Сега, значи, големия поет Дамян Дамянов на литературно четене в количка. Това не беше количка, но сега в мита в количка. Количката не била включена спирачката, сцената имала наклон. Аз на първия ред, дали стегна така погледа на любимия ми поет, изведнъж количката полита към публиката и аз като имаше един герой, Александър Матросов, дето така изляза и да спре куршумите, и аз се втурвам, погледите ни се срещнали и ние сме се влюбили. Не беше така. Обаче хубаво, нали? Е така геройски си кърти и съм страла. Искам да ви кажа, че е интересно да се живее и всеки ден може да научавате нещо ново, дори да се срещате с такива като мен. Но, сега, Дамяновата майка ми забрани да качвам Дамян на Сиенско колело. Аз не знаех кой да ми забранява. Много обичам да правя неща, които ми се забраняват. Качих го на Сиенско колело. Забранили да го водя да гледа филма за Лилито Луслотрек. Заведено, защото Лилито Луслотрек също е имал здравословни проблеми и да не би Дамян да се разстрои. Ами не се разстрои, много му хареса. Значи, трябва да има условия, при което човек, при който има някакви пречки, да живее като здрав човек. Той живя като здрав човек. Само когато се изпуши белия дроб, всяко да против тютюнопушене да кажа, само когато се изпуши вече белия дроб, защото той дали повече е седнал, не може да разгърне белия дроб, само тогава вече почна да се задъхва на третата, четвъртата крачка, но това беше последните години от живота му и много се срамуваше, но ние трябваше да вземем количка, за да мога да го изведа на разходка. Но той живя като здрав човек и веднъж, знаете ли какво ми вика? Аз съм един неуспешен човек. Той ще ми каже на мене, кой човек е успешен. Виждате, тук това съм бойна девойка. И викам, Дамяне, какво ти е неуспешното? Сега, човекът, който не е поет, нали се ражда, да работи нещо, да се ожени, да направи дом, да си даде деца и да ги образова.
Като обикновен човек ти направи всичко това. Като поет, всичките ти колеги ти завиждат на славата. Така ли е? И толкова народ те обичате. Значи и като поет си успешен. Те, викам, дори ти завиждат на жената, което си беше истина да ви кажа, защото жените на поетите не им даваха да пишат любовни стихове. И на мен ми викаха, ти защо разрешаваш на Дамян да пише любовни стихове? Казвам, това трябва да ме питали. Първото условие за свобода на пишещия човек е да пише така, както мисли, без да се съобразява с никого. Вземе ли да се съобразява, той не е никакъв поет, а конформист. Вие не знаете, любовните стихове на Дамян го показват, нали? Там има и за мен няколко, но има и за много други дами. И като ми задават глупавия въпрос, дали не съм се дразнила, казвам, вижте, може да не би било неприятно, но утре всички ще измрем, стиховете остават. Ако са хубави, много важно за кого са записани. Докато има човек, който като прочете нещо, помисли все едно, че аз съм ги написал, а самотите си човек е в каменна вера, технически в бъдещите векове, но самотите в каменна вера, до тогава любовните стихове на Дамян ще се четат, защото човек е емоционално същество. Сега аз като тази, която трябваше да стана разумна, харесвам и други негови стихотворения, където, нали, пак е любов, но не е за някоя муза от женски пол. Той има прекрасни стихотворения за България. Има невероятни стихотворения. Сега там едно стихотворение за Левски, което го написа на 2 ноември 1989 година, когато може би разбра каква е била самотата на Левски и онова народе с четирите въпросителни. Нали, да стихотворението и като го занесат в литературен фронт и там главният редактор вика, нека да махнем последния куплет. И аз казах, или с последния, или не. Няма да пускаш, но той казва, нали, че потепите ги бях, не бях, едната и се кръстят, от тях, прости ми Боже, бих кричи, ни турчин бив, ни ония поп чек кръстил, а ти, народе мой, чисти кръстен, но това Боже го качи. Ама сега Дамян го твореше българския народ, но трябваше да разбере, че всичко, всяко нещо си има две страни. И ето, това се е знаело от една древна китайска мъдрост, финска философия, казва, тръгне ли в поднебесната империя прекрасното, ръка за ръка с него върви грозното. Така че всичко си няма половин човек, няма половин нещо. За да има цяло нещо, как беше да си привлича. Така че ние сме всички доброзлодеи или добряци, не знам, но можем да бъдем всичко. Човек е такъв, какъвто пожелаем да бъде. Днешни времена, Дамян до мене. Другар Козакани, другари Дамянов, би ли написал за вас стихотворението кратка песен през дългата нощ? Знаете ли го това стихотворение? Знаете го, дека тя из друг да те завари, в такава нощ е страшно ли сам. Добре, обаче аз съм вече няколко години съпруга на другаря Дамянов и знам, че за мен такова стихотворение няма да напише другаря Дамянов, защото по-късно едно стихотворение Ревдъс, той си казва, нали, живеех без да те забелязвам покрай мен, но един мъж ми каза, че си била хубава. И аз викам, не можеш да загубя, Дамяне, ако аз не се загубя, ама ти не можеш да го разбереш това. Трябва аз да се загубя, за да ме намери някой друг. Но той не може да разбере това и ревнува човека и аз знам, че не е съгласен някой да ме завари бурята с някой друг. Той ще умре само при мисълта, че може да съм с някой друг. Но тук вече нали, чувството за дълг и отговорност. Аз не съм съпруга на когото и да е. Аз съм съпруга на Дамян Дамянов. Мене всички ме дебнат да сбъркам, да направя грешна стъпка. Те си въобразяват, че я правя. Аз не мога да убедя никого. Така че аз се живея само осланяйки се на това, което аз знам за себе си. А сега преди малко ти казах, че който е като плодното дърво. Ето сега с
любимото на хората стихотворение, което им дава сила. Когато си на дъното на пътъла, знаете го това, когато си най-тъжен, най-злочестник, какво се случва веднъж от това? Дамян изпада в дупка на дупка, каквато би е, т.е. психическа дупка, нали? Просто целият свят му е крив, защото той си е крив на себе си. Той се чувства, нали, както казва в приказка, душата ми се стяга до полуда в прегръдките на своята тъга. Значи душата му се стяга до полуда в прегръдките на своята тъга, света му е крив, аз съм представителка на света, сваля от човека разкрива понякога безпомощния за момента една такава компенсаторна агресия, но аз и знам какво, че това ще му мине и казвам небрежно, вече беше написал, когато си на дъното на пътила, и викам, бе, Дамяне, знаеш ли има рецепта как се излиза от това състояние? Сега той очаква, че ще кажа нещо, дето няма му харесва. Вика, каква рецепта? Викам, един поет е казал, когато си на дъното на пътила, когато си най-тъжен, ти с моите камъни по моята глава ще ме накараш да си намразя стиховете. Викам, не, Дамяне, чудя се как даваш сила на толкова много хора. А за себе си, за тебе не остава нищо. Така че живейте смело, не се бойте от нищо. Извинявайте, че толкова ви говорих. Ако има още нещо, някой да пита, ако не да го споделя. Да ви върна свободата. Имам един въпрос. Значи има някакво стихотворение на Дамян Дамянов, в които се споменава някаква жена, започваща името и с М. Тя е от Сливен и се казва Мария, не знам дали е още жива, познавам я. Тя е, аз ще викам светата, вечната и святата, защото това е някаква детска любов и до края на живота. Сега, като всеки нормален мъж, той много я обичаше, но когато я заподозрах, че има някаква връзка с някой друг я намрази, и ние двете се пишахме, че ние сме двете най-обичани и най-мразени жени. Пардон. Ама много хубави стихови има. И има едно много хубаво стихотворение Любов, деца не ми роди, но ми роди стихотворение. Така че аз пък родих и деца. И стихотворения съм родила, но и деца. В неделя Стилян Иванов направи филм за мене, в който ми забрани да споменавам Дамян. Аз пиша вика за тебе, не за Дамян, правя филм за тебе. Можете да видите филма Изповед в стихове, толкова има и в YouTube. ТВТ може да го кажа с неделя в 2 часа. Може би да бъде интересно.